и личната карта ми върни. Никакви хапчета няма да пие. Си скуфели старци играеш на сигурно. 10% от сделките и знаеш, че съд няма стъпиш. Виж се на какво приличаш. На мъж приличаш. Чума такава. Сигурно е била метонната врата долу. Не искам да влиза в затвора. Какво става, бе? Виж, че се обърка или какво? За какво говориш? Е, за това. В това ежедневно изживяване на умирането, всяка смърт е също вид живеене. Вярваш ли сте? Себе си. Не Бог.